колко номинации остана? Както знаете, нали, по реда, който е прият при нас, всеки трябва да заяви готовност или неготовност да бъде обсъждана кандидатурата. Доста хора вече са попълнили тези формуляри. До понеделник очакваме да се изясни кръга на хора, които са готови да бъдат разглеждани като кандидати, за да приключим този демократичен процес и процедура в БСП в рамките на следващите дни до заседанието на Конгреса на 23-ти. А иначе, понеже така и така сте ме спряли, аз прочетах тук много любопитна стенограма на Министерски съвет от 6 юли. Където министър-председател господин Борисов поръчва на министрите да ми изпратят апликационната формула за завода за буклук в столицата. Аз готвя писмо до министър-председателя във връзка с това, да ми изпратят първо последната апликационна формула, второ всички предишни апликационни форми и трето колко пари са похарчени от общината и държавата за тези форми. И мисля, че като ги получи, ще стане много любопитно и интересно и ще стане ясно защо столицата, след като господин Борисов обеща през 2009-та, че в края на 2010-та ще има завод за буклук, няма завод за буклук, има една гола поляна към момента. И защо тези европейски пари не са влезли, не могат да не са усвоявани до този момент. За колко пари става въпрос, знаете ли, и защо според вас не са влезли? Ами като получа апликационните форми, както е поръчал министър-председателя, мисля, че много неща ще станат ясни на българското общество. И второто, което искам да споделя, голямата тревога от едно решение на Министерски съвет за заделяне на 30 милиона лева за летището в Балчик. Пълен бардак цари в държавата. Извинявайте. Без никаква концепция за транспортното развитие, вземат се решения с неясни мотиви, с много сериозни ангажименти от държавата. Какво планират всъщност? Да се реновира пистата с 30 милиона държавни пари, да се даде на концесия, на концесионер, летището, което е доста близо до летище Варна, с последици, които могат да бъдат плащани от държавата, защото в тази ситуация концесионера на Варненското летище може да предяви претенции да се откаже от инвестиции, които е задължен да прави, заради това, че държавата създава конкурент съзнателно. И това показва цялостното състояние на това управление, което е много тежко, лобистко, хаотично. Другия пример е разширяването на концесията в Пири. Каза, че на 15 юли ще бъде внесен вот на недоверие срещу господин Цветанов. От РЗС също прогнозираха, че до 10 дни ще има такъв вот и той ще консолидира партиите от политическия спектър. Вие сте съгласни? Аз съм казал нееднократно, че ние ще бъдем инициатори и подкрепещи и ще сложим своите подписи за всеки вод, който може да доведе до консолидация на опозицията и до сваляне на това правителство. Още когато обявявахме първоначално нашите позиции по вод на недоверие, казахме, че има две теми, две сфери, където има крещящ провал на правителството. Едното с антикризисните мерки и техния провал, дори на самите проекти на правителството, на плановете на правителството, които са приети с подписа на господин Борисов. И втората е сферата на сигурността и правосъдието и вътрешния ред, защото всички виждаме и полицейщината, нарушаването от гражданските права и липсата на конкретни видими резултати в борбата с престъпността и провала за Шенген, защото за първи път от 2000-та година се отлага за неопределено време една национална цел, която България е заявила, правителството е декларирало, че е първи приоритет и трябваше март тази година да бъдем членове на шенгенското пространство. А преговори с вас водени ли са? В парламента водим разговори с всички парламентарни групи, които се заявяват за опозиционни. А кога да очакваме вътре цялостната политика, който заявихте, че ще представите? Края на юли, казвам. През юли месец със сигурност ще има вот на недоверие. Ние ще бъдем коректни към другата опозиционна група, Движението за права и свободи. Ще отчетем и техните аргументи. Това е право на всяка една структура. Тук нататък почва процеса на преглеждане, осмислене и анализ на всяка една кандидатура и възможностите.